здравейте хора, аз съм Soulhunter, тук с мен е Пресо. Да, видеото ще бъде качено днес, както и другото. Днес играем Minecraft, Skywars. Умри, ако он падни, бе. Не ми трябваше. Без надежда. Супер! Какво има? Честа. А тук има само по един чест. Човек, аз печеля 2 стака дърво да се направи път към тебе. Има само един чест, което е жалко. Много жалко. Не знам дали ще стане сигурно. Не става. Не е един чест. Охо! Вътре ли си, бе? Чакай. Не се занимава. Не, той е моето, бе! Каквото има вътре, сега ще ми го данеш. Какво имаш? Има ли още? Какво има ли още? Броня. Не, има само 2 неща. Какви? Нагръбник и хаска. Ще ми дадеш нагръбник. Аре, бе, човек, винаги за тебе диамантовите неща. Някакъв пич идва насам към мене. Имам яйце, спокойно. Ами то и аз имам. Съборя го. Аз какво да кажа? Сад, за ония пич. Не, още не съм. Ма съм учил. Може да сложа бронята за малко, що сега ще дойдеш и мога. Ти нямаш ли друга броня? Не. Ще ми дадеш каската тогава? Добре. Бързо, що си идва? И аз идвам. Дай ми каквото имаш там. Двамата да имаме по броня. Хакер! Как ще? Какво се телепортваш? Аз бягам от тук. Аз го бута! Умрях. Аз го бътнах. Да, аз имам, аз забравих. Твоите неща къде? На покрив. Ето ги, видял ли къде са? Над къщата. То си идва някакъв друг пич. Падна ли, бе? Не, то се тука. Ма не можа да скочи. Има слайм топка. Където е? И качва се. Убил. С глода. Ми да, с с такава броня. Другия пич идва. Какво да се прави? Е смеч. Ми карай. Абе, човек, аз съм на 5 сърца, бе. Как си на 5 сърца, бе? А той дед му целия смеча. Чакай, ето. Няма чест тука. Дано? Имаш ли айрон кирка? Не, ма имам два. Мога да се направя път към мидъл, че ако има нещо хубавичко за храна. Чакай да видя на покрива на мидъл да има. На мидъл дали има. Чест няма ни чест. О, има крава и кон. Това спича на мидъл ли? Не, аз даже не знам къде са. Има крава и кон на мидъл. Чакай, вътре. Да, аз съм вътре. Вътре има enchanting table. Няма чест, което е странно. Отвънка ли са честовете? Не знам. Или над мидъла? Няма над мидъл нищо, разбираш. Няма честови. Няма чест. На мидъл тъпо. И тук горе няма път, виждаш. Колко блок ще имаш? Много. Стакове. Уха. Хора, сега го гледаме как той ще фейлни. Ще гласа. Ще фейлна, другия. Въздикам се. Или пък може да фейлна наистина. Или пък може Виктори. Може да. То ще е. Не е огробен. Аре бе, пак ли то спич, бе, дето играхте преди малко, бе? О, шет. Как е слък, бе? Абе, човек, бутна умре. Аз нямам думи. Хора. Нямам думи. Първия. Чакай, аз сега излизам, Първия. То няма нищо. При мене вече. Първия. Цъкнах. Хора, като свърши епизод... пак ли тука, бе?
Къде си? Този път си отляво на мене. Си отдясно. Да, но този път на мене ми даде дърво. Пред мене има такова, високо, голямо, Какво? Ами той пред мене има. Аз съм буря човек. Тук до мене няма никой ес отдясно. При мене май и при мене няма никой вляво. Да видим че са. Айрон на грънник само един. Омага. Нали имам дърво да чупа, бе. Ендър перо! Плотни са при мене, плотни са. Ще направя. Ама първо трябва да се взема такова. И той това специя първи спи, а то при мене отдясно няма никой. И аз викам... Отдясно съм аз. Искаш да кажеш... Ляво де е. Ляво, да. Защо ти лаки, бе? Ами защо така, бе? Ами ще ми стане май вече. Пресо живее, бе, моля се, бе, моля се. Живея малко съм кашля малко. И аз те. Предупреди хората. Той аз преди малко бях ремонтнал. В честа има храна и малко дърво и айрон каска. Да, ти имаш поне 2 брони, пък аз имам една. Пресо, да не се сърдиш. Може да не стигна до тебе с ендърперлата, пък може и да може. Не, човек ела просто на моята къщичка. Чакай да видя кой ме учи. Много тъпо нещо. Падна ли, бе? Не, имам много тъпи неща. Знаеш кой ми се паднаха? 8 яйца Омага. и такова. Дойдох. А ти къде си? Една каштурка. Имаш ли каска? Не, имам само... Аз имам айрон каска. А имаш ли храна? Не. Само дете имам един стак буч. Един стак буч, ще ли? Какво с един стак храна? Айде, дай малко, бе. Чао, някой идва. Чути ли си? Да. Помага. Трима сме. Ай, стига, бе, как за малко, бе. Падна ли, бе? Просенци. Чист късмет. Падна. Къде отиде, бе? Не знам, а на мене ми трябва 3 диаманта. А ти си вътре, бе? Много ясно. Дай храна, бе, пич, моля ти се. Ела, имам каска. Айрон каска. Ела. Чакай, аз имам храна. Ами да беше казал, пърлевки 32. Аз имам 48. А ти къде си? Не знам дали... О, схвърлим айрон каска, благодаря ти, трябвам само излишен на гръбник. Имаш ли на гръбник? Не. Излишен нямаш. Нямам. Ти да имаш дърво. А имаш ли панталонки? Да, ама не излишни. О, не мога да говоря. Аз не ми трябва да излишни, аз имам панталонки, питах просто тебе. Имаш ли нагръбник? Не. Ай, стига, бе. Си жертван човек на живота, ама може да го убия. В честа ти са диспална такова. Айрон. Диспалва, да, знам. Аз ще направя Diamond кирка. Хай! Али човек, дай каквото имаш, каквото да от чест.
Дадох. Имаш ли някакви блокчета?